Учениците от училището в Овча могила посрещнаха делегация от 7 държави. На 19 октомври в село Овча могила се състоя многонационална среща по проект Европейска доброжелателност. Основно училище Свети Кирил и Методий в село Овча могила е сред одобрените за финансиране проектни предложения, подадени по покана за кандидатстване, в които българската организация е партньор за международен проект към Европейската програма Erasmus+, ключова дейност 2 – сътрудничество за иновации и обмен на добри практики, дейност стратегически партньорства, сектор училищно образование. Стойността на проекта е над 28 000 евро. 8 европейски държави участват – Испания, Италия, Гърция, Румъния, Полша, Хърватска, България и Турция, която се явява координатор на проекта. Всяка страна беше делегирала по 5 ученика с ръководители. Работата по проекта започна на 1 септември 2014 година и ще приключи до 31 август 2016 година. Той обхваща няколко дейности, организирани в 3 основни теми. Първата тема се отнася за добро отношение към възрастни, социално слаби и хора с увреждания. Втората тема е за добро отношение и грижи към бездомни животни, екология и органична храна. Трета тема е за добронамереност в дейностите в училище, книгите и игрите, за да могат учениците по-ефективно да изразходват времето си. Координатор на проекта за българското училище е госпожа Маргарита Петрова, учител по английски език, а ръководител е госпожа Десислава Александрова, директор на училището. Учениците от училището в село Овча могила имат възможност да обогатят знанията и уменията си по английски език, да се докоснат до културите на европейските страни и да научат за живота, бита и нравите на учениците в другите държави. Чрез социалните дейности от този проект учениците придобиват знания за света и това им дава възможност да променят своя мироглед. Чуждестранните гости бяха топло посрещнати в залата на читалище Съзнателност със специално подготвена за случая богата музикална програма. Директорката на училището запозна гостите с историята на селото и неговото училище. На красиво украсената сцена учениците от Овча могила пяха и танцуваха за своите нови приятели. Срещата продължи с обиколка на училището в селото, балнеоложкият санаториум и църквата, а в следобедните часове делегацията посети и град Свищов. За смисъла и ползите от реализирането на подобни международни проекти разговаряме с учителката Каша Горник, координатор от Полша. За първи път ли сте в България? Did you come for the first time in Bulgaria? Yes, I'm for the first time here in Bulgaria. Yes, I'm from Poland and actually we just arrived yesterday, but today your reception and your country and the people, they are very hospitable and very friendly here. So we are very happy to be with you and to be the part of the project. Да, тя е за първи път в България. Вчера е пристигнала и е от Полша. И е изключително щастлива, че е тук с нас. Каза, че хората са много добри, много са гостоприемни и се радва да бъде с нас сега. And every travel, and we are traveling around the Europe, and every travel is a big experience for my students because most of my students are the first time abroad, so they are very happy to come here. Всяко пътуване в чужбина, тъй като проектът включва много държави, 8, е много добро преживяване за нейните ученици, тъй като някои от тях за първи път излизат извън границата на Полша. Какво е значението на тези проекти? What is the meaning of this project? The meaning of this project is to work all together, to know the Europe, to get to know other people, to make friends around the Europe and make our children sensitive to the needs of other people and to know, to teach them that they should learn other countries and the languages because they can use it in their lives, yes? And the most important thing is just to know, to get to know each other and to make them feel they are the part of the Europe. And just to make friends like here in Bulgaria and in other countries and to get to know very nice and friendly people. Да направят приятелство с други страни като нас, да се сприятелят, да обикалят около Европа, да се срещат с нови хора и да имат нови преживявания, също така и да бъдат съпричастни с хората, да помагат.
Yes, to show our people, our students, they should help other people, just to be good people, yes, and to learn, to teach them what are the most important things in today's lives, yes, because just to be close to each other and to help another people and animals and environments, just to make the better Europe, to live all together. Да покажат на техните деца, че ние трябва да бъдем добри, че трябва да бъдем съпричастни с децата, с хората, с животните, дори да покажем една добра Европа.